Марихуана. Реколтата на дявола. Убиецът на младите. Добрите деца стават лоши. Така се представя марихуаната от близо век насам. Прокламирана е дълго време като дяволски дим, отговорен за насилие и идиотско поведение. Днес много изследователи я намират за относително безвредна. В по-голяма част от света тя все още е незаконна и демонизирана. Марихуаната никога не е била толкова ценна и силна, както в наши дни. Правоохранителните органи се борят с нея. Клубовете за канабис процъфтяват. Обсебени агрономи усъвършенстват ботаниката. Дишайте дълбоко. Това не е марихуаната на вашите бащи. Супер трева. Представете си, че до вас се доближи непознат и пусне в ръката ви подобни на камъчета семена. И след това ви каже: посейте ги. И от реколтата могат да се направят въжета, платове или хартия. Тя може да помогне на болните или да ви опияни. Какво бихте направили? Ще запазите ли семената? Или ще ги изхвърлите? Ето така е с марихуаната. Няма друго такова растение. Научното наименование е канабис сатива. Знаем я като пот, трева, ганджа, коноп. Заради нейната способност да опиянява, тя е охулвана, незаконна и желана. Предполага се, че около 200 милиона души в света я пушат. Само тази година ще я опитат поне 2 милиона американци. Марихуаната е най-масово използваната незаконна субстанция в света. Тя е навсякъде. Производителите, контрабандистите и дилърите правят всичко, за да достигне тя до потребителите. Вече са завладели обществените земи и засаждат цели градини, скрити в горите. Имаме двама заподозрени, които се крият в гората. Нелегалното отглеждане на марихуана на обществени терени в Калифорния взема застрашителни размери. При всяко излизане на проверка откриваме повече от предния път. Рон Пю от 29 години се грижи за съблюдаването на американския закон за горите. Това е най-опасното нещо, с което ние от правоохранителната горска служба сме ангажирани. Нелегалните плантации се охраняват от въоръжени мъже. Поради това, влизането в някои щатски и национални паркове може да се окаже опасно за правоохранителните органи и за населението. Това е съвместна операция между Американската служба по горите и някои други правоохранителни агенции. Целта е да се локализира и унищожи нелегално поле с марихуана. Само в Калифорния за последните 2 години са проведени над 700 такива акции. На върха на хребета е там, ще преминем над билото. На 10 часа. Добре, на 10 часа. Ако погледнеш право надолу между дърветата, виждаш ли кафявата повърхност? Да. Това е градината. Виждаш ли падналите дървета? Да, виждам ги много добре. Виж водата. Това е другата градина. Да. Не искам да се мотаем много. Изчезваме веднага. Добре е да се махаме. Сега екипът трябва да планира подхода към градината. Това са 3 часа скрито придвижване по скалистия терен. Марихуаната се отглежда за пари. От нея се печели много. Преди 20 години по-голямата част от тревата се внася контрабандно от хора, готови на риск. Такива като Тод Стил. Няма определен тип хора, които употребяват трева. Пушат всички. Доктори, адвокати, агенти на недвижими имоти.
хипита и консервативни хора. Такива, които ходят на църква всяка събота. Стил е бил крупен контрабандист. Започнах с 4-5 кила трева, която продавах в гимназиите. След това 45 килограма, после 451 тон, след това 20 тона. Като опитен ветроходец, той започва да пътува с плътноходна лодка до Колумбия. Просто се изкачвах по стълбицата, докато си направих необходимите контакти. По това време бях 17 годишен, а вече превозвах от Колумбия 20 тонни товари. Времената се менят и контрабандирането на трева през международните граници става трудно. Граничният контрол е затегнат и контрабандистът от морето е заменен от съседа, който отглежда трева. От 3 месеца наблюдавахме този човек. Той не работи, никъде не ходи. Кара черен Форд 450 и има също един бял Хамър. Беше идентифициран като производител на трева. За последните 9 месеца Агенцията за борба с наркотиците е разбила над 750 домашни производства във Флорида. Къщите в предградията се приспособяват на парници. Отглеждането на трева в такива условия се нарича Grow-Ops. Тази година е рекордна. През последните 4-5 години наблюдаваме истински феномен в отглеждането на марихуана в закрити помещения. За съжаление, производството във Флорида е толкова голямо, че практически сме станали най-големият производител в Съединените щати. Локализирани са 44 закрити производства. Добивът от средно по размери помещение се оценява на $150 000. Много градини като тази остават скрити. Нещо повече, производителите вече не се съобразяват с природните условия. Времето и географското разположение вече нямат значение. Модерните методи създават почти идеално производство. Това обуславя появата на по-силен продукт. Психоактивната съставка, която променя съзнанието, се нарича тетрахидроканабинол. ТХК. Днешната марихуана има потенциал да притежава много от тази съставка. Това вече не е тревата от 60-те години. Откриваме марихуана със съдържание на ТХК около 20%. Марихуаната през 60-те и 70-те години е съдържала около 3-4%. Сега съдържа около 20%. Всичко се прави за по-високи печалби. Когато отглеждате в затворени помещения, можете да получите 3-4 реколти годишно. Ако от едно растение получите средно 450 грама, на улиците на Майами за тях ще вземете $4000. В Ню Йорк ще ви дадат за същото количество $7000. Според данни на Държавния департамент на щатите, през 2005 година в страната са произведени почти 10 милиона килограма марихуана. Според някои оценки, царевицата вече е изместена от лидерската позиция по приходи. Усилията на Американската агенция за контрол на наркотиците не дават желания резултат. Навсякъде по света това растение има своите защитници. Хора, които си изкарват прехраната от това, активисти, които смятат, че криминализирането на марихуаната е грешка. Това е Марк Емери, принцът на тревата. Ние сме във война с Агенцията за контрол на наркотиците. Ние сме във война с правосъдния департамент на Съединените щати. Това е най-големия поход на марихуаната в света. Днес тук са се събрали 20 000 души. Той е световно известен борец за легализиране на марихуаната. Нуждаем се от милиони хора, които да отглеждат трева. Трябва да накараме правителствата да харчат все повече пари в преследването на марихуаната. Колкото и да изгарят, пак ще има достатъчно. Емери се съгласи да ни заведе в най-голямата градина за марихуана на закрито. Преди нас телевизионен екип не е стъпвал там. Сам Мелаче отглежда марихуана. Как сте, момчета? През 2001 Канада става първата страна въвела общонароден медицински закон за марихуаната. Това означава, че избрана група от хора може легално да отглежда и употребява канабис.
Мелаче има лиценз да отглежда марихуана за себе си и за още 2 души. Неговото помещение дава представа как би изглеждало едно предприятие за марихуана, ако тя беше легализирана. Тук съвременната хидропоника подхранва 300 растения и позволява на Мелаче сам да се грижи за целия процес. Започнах преди 6 години. Преди това никога не съм отглеждал трева. Мелаче е нагледен пример за това колко напред са отишли производителите на марихуана. В резултат на развитието на култивацията и кръстосаното опрашване се е получил идеалният продукт. Искам да достигна най-висок ТХК. Мелаче отглежда някои от най-силните видове марихуана. Стеблата и листата се подхранват от торовата смес. Тези напъпили цветя са наградата. Те съдържат почти 18% от психоактивния ТХК. Това е твърде голямо количество за 3 души, но Мелаче твърди, че произвежда лекарство, а не просто трева за опиянение. Целта ми е да покажа на хората, че има и други алтернативи за облегчение на болката. Не за лечение, а за облегчение. Мелаче изпитва хронична болка след тежък пътен инцидент. Купищата болкоуспокояващи са нанесли поражение върху черния му дроб. Тогава влиза в програмата за марихуана на канадското здравеопазване и изработва си собствено лекарство. Масло, богато на ТХК. Планирам да произвеждам масло от марихуана, което може да се добавя към хранителните продукти и да се усвоява от хората. Това е крайният резултат след обработката на пара и изсушаването. Няма листа, няма прах, само нещо като доброто старо масло. Използваме го при производството на бисквити, лактови бомбони, различни видове пълнозърнести закуски. Използва се като всяко друго органично масло. В зависимост от съдържанието на ТХК може да има и лек земен дъх на марихуана. Сега това се възприема като лечебно средство. Вече не изпитвам болка. Ако ме заболи, вземам бисквитка. Направете сравнение. Какво биха избрали хората? Капчета? Или биха предпочели бисквитка за облегчение на болката? Доста уникален продукт и мирише забележително. Това е невероятно пикантно и... Всички твърдят, че растенията на Мелаче са съвършени. А съвършените растения се получават от съвършени семена. В интернет ще намерите каталози с стотици видове канабис. BC пъпка, бял носорог, жената чудо, Four Way, Афган. Това са само няколко от съвременните разновидности, създадени за наслада на тялото и съзнанието. Чрез кръстосано опрашване се получават подходящи видове за специфични условия на отглеждане и нива на ТХК. Подобно на лозовите пръчки, се купуват от познавачи-производители, търсещи съвършеното растение. Това е световна тенденция. Полиция! Слезте и отворете вратата! В Англия се отглеждат едни от най-силните видове трева. Полиция! Отворете вратата! 4 пъти седмично през последните 7 месеца полицията в Манчестър атакува жилищни гроуопс. Това е офисна сграда, превърната в жилищна. Отстрани има голям гараж, където предполагаме, че се произвежда канабис с търговска цел. Ако не ни отворят, ще влезем със сила. Имате ли въпроси? През 2004 Великобритания намали наказанията за притежание на марихуана. От тогава престъпните групи са увеличили доставките. Полиция! Сега е на мода вид наречен скунк.
Предишните години канабисът идваше от традиционни места като Афганистан, Пакистан и Мароко. Сега тук се отглежда местен канабис, известен като скунк, който е много по-силен. На практика той е с 30 до 50% по-силен. Скунк е толкова силен, че при някои потребители се появяват симптоми на шизофрения. Не съм учен и нямам претенции за научни познания, но чета специализирана литература. Мога да направя извода, че има директна връзка между продължителната злоупотреба с канабис и психическите заболявания, между които и шизофренията. Хората обаче продължават да култивират и да продават този продукт, което доказва неговите качества. Той е желан от много хора. Но защо е така? Канабисът е бил използван като упоително средство в Китай още преди 5000 години. Поетият в белите дробове дим прониква в кръвта чрез капилярната мрежа. Кръвта бързо достига мозъка, където ТХК се свързва с рецепторите. Първите признаци на опиянението могат да се почувстват още след 10 секунди. Но хората възприемат по различен начин. Най-общо, времето се забавя. Пространството се разширява. Сексуалността, одухотвореността и сетивността се усилват. Нараства еуфорията. Но употребата може също така да доведе до безпокойство, параноя, аритмия и общо чувство на тревога. Продължителната употреба е свързана също с загуба на паметта, проблеми с дишането, депресия и се отразява на резултатите в училище и на работното място. Но търсенето остава голямо, както и печалбите. Всички разбирахме, че ако сме добри, заслужаващи доверие хора и работихме честно, всички ние бихме спечелили много пари. Най-добрият начин да правим това е да бъдем тихи и потайни и всеки да получава дял от печалбите. Но аз виждах, че законите, които нарушавах, не бяха справедливи. Наркотици се продават в Америка легално всеки ден. Това става с продажбата на алкохол, на всяка бира, на всяка бутилка водка и на всяка модна бутилка с вино. На 26 годишна възраст Стил напуска контрабандния бизнес и не съжалява за това. 7 години по-късно при една последна пратка го арестуват. Излежал е 12-месечна присъда. Извадил е късмет. Но е било време, когато заради марихуана не се е влизало в затвор. В колониална Вирджиния много семейства са отглеждали канабис за производството на въжета, плат и хартия. Наричали са го хемп. Сега във Вирджиния за 2 корена могат да ви дадат от 5 до 30 години затвор. Първият американски закон против употребата на марихуана е прият в Тексас през 1914. Мексиканци, прогонени от гражданската война, наводняват граничните области. Те донасят със себе си тревата локо. Консерваторите в обществото се сплотяват. От 1937 година канабисът става незаконен в цяла Америка. Тревата преминава в нелегалност. През 70-те години в ерата на хипитата президентът Джимми Картер налага общонационална декриминализация. Но президентът Роналд Рейган се вслушва в протестите на консерваторите, че марихуаната е вероятно най-опасният наркотик в света. Сега се извършват повече арести и се конфискуват повече наркотици, от когато и да било преди. Главният враг на наркотиците в Америка провежда борбата с марихуаната с ентусиазъм и огромна финансова подкрепа на Белия дом. В наши дни Агенцията за контрол на наркотиците поставя марихуаната редом с хероина и прилага същите сурови мерки и наказания. Правоохранителните органи в Съединените щати харчат милиарди долари в борбата срещу нея. Заради марихуана миналата година са арестувани над 800 000 американци, почти 90% от тях само за притежание. Тези арести заедно с задължителните минимални присъди и строгите закони се отразяват зле и на без това пренаселените затвори.
Сега едно много спорно решение изправя правата на щатите срещу федералното правителство. Съществуват медицински закони за марихуаната. Калифорния е първият американски щат, който приема такъв закон през 1996. Целта е да се облегчат страданията на нелечимо болните пациенти, такива с напреднал стадий на СПИН и рак, хора като Робин Фю. Докторът ме прегледа и ми каза, че имам лимфома. След няколко часа бях приета в болница, а след няколко дена започнах химиотерапия. Бях шокирана. Никога не съм си и помисляла, че може да се случи това. Не съм допускала, че ще имам рак. Един енергичен и активен живот е спрян с химиотерапевтични процедури. Здравей! Здравейте, доктор Ейбрамс. Как си? Нейн онколог е Дон Ейбрамс. За последните 28 години той лично се е убедил колко много марихуаната помага на неговите пациенти. Дишай дълбоко. Канабисът е единственият наркотик, който потиска гаденето и повръщането и повишава апетита. Мисля, че хората спят по-добре и са малко еуфорични. Не смятам, че това е лошо за хора с тежка диагноза. По препоръка на Ейбрамс, Фю използва изпарител. Той нагрява марихуаната и полученият газ е по-лек, отколкото дима. Най-доброто предстои. Виж, пълно е с изпарение. Отнема съвсем малко време. Можеш да седнеш и да подишаш малко. Никога не ми се гади. През цялото време съм гладна. Чувствам, че колкото повече пуша канабис, толкова по-малко други лекарства взимам. Това наистина е ефикасно за мен. Казват, че изглеждам по-добре, отколкото преди 2 години. Това е изнервящо, защото аз умирам от рак. От хилядолетия шамани, лекари и фармацевти са се опитвали да използват марихуаната като лекарство. Пациентите обаче смятат, че не се прави достатъчно. Марихуаната е поставена в таблица 1 на наркотиците. Това означава, че според американското правителство тя няма одобрена медицинска употреба. Правителството контролира стриктно всички изследвания, свързани с марихуаната. Учените, които желаят да изучават канабиса, трябва да го получават от Университета на Мисисипи. Според някои оценки, снабдяването е изключително ограничено, а качеството е под въпрос. Някои от учените се оплакват, че когато техните изследвания покажат възможна положителна употреба в медицината, заявките им се отхвърлят. Правителството не признава направените разходи. В други държави, достъпът на учените до канабис е много по-лесен. Израел е сред лидерите в изследванията на марихуаната за медицински цели. В своята лаборатория в Йерусалим, Рафаел Мешулам от дълги години извършва медицински изследвания. Той е първият, който открива ТХК през 1964. Въпреки, че канабисът е бил изследван, никой не беше успял да го изолира в чиста форма, нито да открие всичките му съставки. Тогава си помислих, че е крайно време някой да направи това. От 40 години учените в университета Хебрю изучават въздействието на ТХК и на другите съставки върху хора и лабораторни животни. Мешулам разтапя ТХК в разтвор на маслена основа. В такава форма мерителните дози могат прецизно да се управляват. Тук изследователите са постигнали обещаващи резултати при лечението на мозъчни травми, диабет
ракови заболявания и остеопороза. На 22-годишния Еял Прайзлер преди година и половина е извършена трансплантация на костен мозък. От тогава организмът му започва да страда от така наречената болестна присадка срещу приемател. От 2 месеца ме лекуват с капки ТХК и вече виждам подобрение. Вече нямам диария, кожата ми беше много груба, но вече е по-мека и се връща към първоначалното си състояние. Върна ми се апетитът. За последните 2 месеца качих 4 килограма. Трябва да надам много повече, за да си върна предишното тегло. Всяка доза, която Еял приема, е грижливо премерена, както всяко друго предписано лекарство. С повечето марихуана, използвана като лекарство в Америка, не е така. Медицинска марихуана в Щатите означава употреба на марихуана против болести. От моя гледна точка, терминът медицинска марихуана не е добре дефиниран. Би следвало да е по-добре. Ако приемате аспирин, ще искате да вземете 500 мг. Няма да кажете, не зная колко вземам, 20 мг или 2 грама. Не виждам причина да имаме различно отношение, когато работим с марихуана. Когато тя може да съдържа 2 или 20% ТХК и не мисля, че това е правилният начин за работа. Американските закони за медицинската марихуана не са добре формулирани. Адвокати твърдят, че сега в Калифорния повече от 200 000 души пушат трева по лекарско предписание и има почти 300 диспансера. Федералните правоохранителни органи смятат, че това създава условия за прекомерна разрешена употреба и привидна легализация. Как сте днес? Доста добре, а вие? Благодаря. Търся нещо, което да ми помага да спя. Добре. Може да използвате сорта Индика и тези 3, които са с високо качество. Кое ми препоръчвате? Аз предпочитам повече пъпки и по-малко стебло, затова препоръчвам това тук. Добре. Срещу $150 и кратък преглед можете да получите в Калифорния лекарско предписание за медицинска марихуана. Готов сте. Добре, благодаря. Приятен ден. В различните градове и щати законите за медицинска употреба са различни. По крайбрежието на Калифорния, като че ли Оукланд е най-толерантен. Тук, в близост до кметството, се намира район, отскоро преименуван на Окстердам. Ричард Ли е наричан с любов кметът на Окстердам. Преди 18 години си счупва гръбначния стълб и от тогава е в инвалидна количка. Той използва и защитава медицинската марихуана. Смята, че тя е нещо повече от лекарство. Това е първата игра на софтбол през последната седмица. А това е нашият най-добър играч, нали? Този район на Оукланд се нуждае от съживяване. Много е запуснат, с много празни магазини. Знаем, че производството и бизнесът с канабис могат да помогнат за подобряване на икономическото положение в района. Според Ли, брутните продажби на медицинска марихуана в Окстердам за 2003 са за над $24 милиона. Това означава, че почти 3 милиона от тях във вид на търговски такси биха могли да постъпят в бюджета на града. Но според федералния закон, отглеждането, търговията и употребата на марихуана са незаконни. А федералният закон е над щатските и местните закони. Така че въпреки популярността на марихуаната, конфликтът съществува. Агенцията за контрол на наркотиците не приема законите. Хавиер Пеня се бори с наркотиците от 24 години. Той оглавява отдела на агенцията в Сан-Франциско. Всичко свързано с марихуаната, търговия, отглеждане, притежание, каквото се сетите, според федералния закон е нелегална дейност. Абсолютно забранена от закона. Да. Те са затворили много клубове. Върнаха ни доста назад с тези атаки, но смятам, че за сега удържаме и в крайна сметка ще победим. Ние не преследваме нелечимо болните и умиращи хора.
Не тях търсим. Не преследваме човека, който пуши на ъгъла на отсрещната улица. Ние се борим срещу организациите, които доставят тези незаконни наркотици. Между тях са диспансерите. За да предпази хората от неприятности с властите, Ли създава университет Окстердам. Първите часове се изучават политически науки и право. Чакайте малко, да не сте ченге. Какво става по дяволите? Вдигнете си ръцете! Ей, човече, това подбудителство ли е? Тук идват адвокати, които запознават хората с законите. Как сте, госпожо? Здравейте. Добре ли сте? Изготвянето на профил е напълно законно. Нищо не можете да направите, аз също. След това преминаваме към варенето, обработката, грижите за пъпките. Точно над възлите режете по ъгъл 45 градуса. Тук се научаваме как да направим диспансер или да започнем производство. Навярно, според федералните власти, работата на Ли е незаконна. Но има официални лица на изборни длъжности в Оукланд, както и много граждани, които не смятат така. Какво става, пич, как си? Ние плащаме такси по ведомост, здравни осигуровки, всичко, което другите работодатели правят. Имаме много добри взаимоотношения с другите търговци. Те знаят, че помагаме за развитието на бизнеса. Какво търсите днес? Хашишите са на първа страница. На втора са средно и ниско качество, една звезда. И нашата кучешка турбичка за $11. На последната страница са първо качество, $44 за една осминка. Нещо друго? Това е всичко. Благодаря, приятна вечер. Откакто ни разрешиха да имаме карти за марихуана и да купуваме от безопасни места, стана хубаво. Много по-добре, отколкото да купуваме на улицата, където е изнурително и опасно. Хората, от които купувахме, ужасяваха, защото не ги познавах. Постоянно се страхувах да не ме залови полицията и други такива неща. Сега е много по-удобно и цивилизовано. Постоянно се опасявам от преследване и натиск от страна на федералните власти. Според мен обаче си заслужава да се занимавам с това и да помагам на пациентите в Оукланд, колкото е възможно повече. Смятам, че рискът е оправдан. След 1996 още 11 американски щата приемат подобни снисходителни към употребата закони. Тази тенденция е променила бизнеса с марихуана в Америка. Център на култивирането на трева е Северна Калифорния, в изумрудения триъгълник между окръзите Хумболт, Мендосино и Тринити. Калифорния произвежда повече от всеки друг американски щат марихуана с превъзходно качество. Приходите далеч изпреварват тези от винарската индустрия на Калифорния. Преди десетилетия тук се заселват хипита, които нарушават закона, като отглеждат и доставят трева в другите части на Америка. Един фермер ни е поканил на своя участък, което е рядък случай. Хората, отглеждащи марихуана, са потайни и подозрителни към всички непознати. Рискът е прекалено голям. Федералните агенти могат да конфискуват реколтата. Разбойници могат да ги ограбят. Могат да загубят свободата си, могат да загубят печалбите си. Съгласихме се да скрием самоличността на фермера. Отглеждам трева от 79-та. Това са вече 30 години. Чудесно е. Вече съм фермер. Това не изглежда като ферма в традиционния смисъл на думата. Няма обработени лехи, широки простори и тежки машини. Само засадени между боровете растения, обърнати към слънцето. Но работата е толкова сериозна и сложна, колкото и на останалите фермери. Сеидбата се прави през февруари. След това правиш само едно. През цялото лято се надяваш да има слънце. После идват следващите стъпки. Прибиране на реколтата, изсушаване, пакетиране, след това приходната част на нещата. Продажбата. Това е велик начин да получаваш доходи. Стойността на реколтата от марихуана в щатите рязко е нараснала за последните 10 години. Според някои това се дължи на употребата на медицинска марихуана.
Едно проучване показва, че реколтата в Калифорния през 2006 е 22 милиона растения. Това е 10-кратно повече от преди 15 години. Тези трябва да ги оженат днес. Малко ми е напрегнато. Сега е ранна есен. Тези растения са готови за жътва. Виждате ли? Всички са кафяви. След седмица ще бъдат готови за пазара. Готови са за жътва. Има начини да познаеш, когато са готови. Виждате ли кристалите? Не знам дали можете да го покажете с камерата. Ситуацията е малко напрегната, защото се задава дъжд. Днес в много ферми за марихуана се трудят различни поколения. Порасналите деца влизат в семейния бизнес. Никога не съм мислил, че ще стигна до тук. Нещата стават все по-добре. С промяната на законите е възможно един ден този семейен бизнес да стане легален. Но за сега той остава незаконен. Тук действат простите правила на търсенето и предлагането. И търсенето се удовлетворява с всички средства, включително и засяването на обществени земи. Мисля, че около 75% от това, което откриваме, е в Калифорния. В този момент в Националния горски парк Секвоя се провежда атака на нелегални засаждения. Един екип се спуска с хеликоптер, за да се съедини с агентите, които се катерят пеша нагоре. През 2007 са хванати почти 2 милиона растения, от които повече от 250 хиляди в Секвоя. Теренът е скалист и стръмен. Ходенето е трудно. И никога не знаеш кой ще се изправи насреща ти. Тук някъде трябва да има от 2 до 4 души, в зависимост от големината на участъка. Трябва да бъдем внимателни с тези момчета, обикновено са въоръжени и опасни. След 100 метра екипът достига до сечището. Това е новозасаден участък, което е добра новина. Засято е преди 1 или най-много 2 седмици. Ако дойдете тук след 3 месеца, тези растения ще бъдат високи 1,50 м. А след 4 месеца ще бъдат 1,80 м високи и напъпили. Мястото щеше да бъде пълно с буклуци. В 6 участъка растат почти 4700 млади растения. Ако достигнат зряла възраст, тези млади насаждения ще дадат над 2 тона марихуана. Пазачите са избягали, но щетите вече са нанесени. Изсичането на дърветата, каналите за напояване, терасираната земя и токсичните торове са нанесли поражения на околната среда. Тук не са най-важни наркотиците. Става въпрос за невероятните поражения, които се нанасят на околната среда. Ако обикновените граждани видят това, те също биха се възмутили. Службата по горите прави каквото може, но много места поради липса на средства не могат да бъдат възстановени. Тези хора се плашат от 3 неща. Полицията е вероятно най-малката им грижа. Те се притесняват повече от хора, които крадат реколтата им. На 3-то място от животните. Нелегалните производители действат последния начин. Засаждат 5 градини. 2 ще бъдат разкрити. Животните ще опасат една, останалите 2 ще им донесат милиони печалба. Все още е загадка кой движи тези операции. Повечето от тези хора идват от Мексико. Логично е да се предположи, че парите се връщат там. Разузнавателни данни ни подсказват това, но за повечето случаи не знаем. Американската служба по горите предполага, че само в Калифорния най-малко 3000 въоръжени чужденци отглеждат марихуана на обществени земи. Има ли някакви огнестрелни оръжия? Заплахата за обществото тук е реална. Туристите се предупреждават да внимават за въоръжени и опасни хора. Говорим за много добре организирана криминална дейност върху обществени земи по западното крайбрежие. Почти всички тези приятелчета са въоръжени. Това е наистина реална опасност. Миналата година имахме 5 смъртни случая в Калифорния. Това е изключителен проблем за сигурността на обществото.
Тези хора в секвоя действат безочливо. Фермерите от изумрудения триъгълник се опасяват, че тези градини привличат вниманието на федералните власти към тяхната дейност. Но и едните и другите печелят. И едните и другите рискуват. И изглежда това няма скоро да свърши. Американските закони принуждават и случайния, и заклетия потребител да бъдат внимателни в еднаква степен. В зависимост от обстоятелствата и от това къде е хванат, човек може да получи удар през пръстите или доста години затвор. В Канада това също е незаконно, но законите там се прилагат не така строго. Тук, в Ванкувър, в Британска Колумбия, Марк Емери е създал един утопичен свят за любителите на марихуаната. Място изцяло посветено на пушенето на трева като начин на живот. Нещо, което би желал да вижда навсякъде. Тук наистина има голям избор. Според проучване на Обединените нации, най-много от пушачите в развитите страни се намират в Канада. И Ванкувър е центърът. Едрозърнеста сол вземаш за няколко цента. 3 цента струва изопропиловия алкохол и около 3 цента солта. И това сваля песачинките и смолата от бонга за 5 секунди. Емери може да бъде намерен в този 4-етажен търговски център, в който се продава всичко, от което се нуждае потребителят на марихуана, с изключение на трева. Благодаря, господине. Всичко в този магазин е свързано с канабиса. Всяка шапка, всеки портфейл. Имаме всичко написано за марихуаната. Има много хора, които притежават по 15-20 различни бонга, които са произведения на изкуството. Всички те са изработени ръчно. Този е от Мека. На горния етаж срещу 5 канадски долара постоянни клиенти пушат от скритите си запаси. Специално почистих бонга си за случая. Сложил съм няколко пъпки убиец. Да започваме. Хайде. Почти е готов. Ако не съм пробвал марихуана досега, как би ми описал какво чувстваш? Отпускащо, комфортно. Когато сте напрегнати и нещастни, трябва да гледате хора, които пушат пот. Мисля, че даваме добър пример. Отношението към тревата се променя. Сега трудно ще дойде някой праведник тук, за да каже какво правите. Днес е неделя. Тук обстановката е по-добра от всяко друго място. Хората обичат да идват тук. Преди имаше хипи кафе, но полицаите го затвориха. Тук някъде ми беше бонга. Нещо забравих къде е. Ето го. На долния етаж се помещава Pot TV. Тя излъчва програми за производители, потребители и активисти. Списанието Канабис Култура има месечен тираж от 40 000 бройки. Страниците на лъскавото издание рекламират каквото е близо до сърцето на Емери. Красиви цветове и прекрасни жени. За много от нас този ден не изглежда като нормален ден в офиса. Ще остана тук още 12 часа. Започнах към 10. В 9:30 имах среща с моя поръчител, така че ще бъде дълъг ден. Но допускането на тиража на списанието всички дни ще бъдат дълги. Но искам тези посетители да се опитат да направят такива неща и там, където живеят. Ние сме тук, забавляваме се, обичаме да правим това. Емери финансира своето световно движение, като продава семена по интернет. Спечелил е милиони долари. Казва, че е платил данъци за всяко пени. Продадох милиони семена и имах много основателна причина за това. Исках да осуетя войната на американското правителство против дрогата. Събрах много пари, с които субсидирах масовите движения по света за легализиране на марихуаната. Над 1 милион в Щатите, милиони в Канада и на други места.
Много нации толерират употребата на марихуана за развлечение. През 1976 Холандия вдига забраната върху притежанието и търговията с малки количества трева. Испания, Италия, Португалия и Белгия също заемат по-толерантна позиция. Но Великобритания възнамерява да затегне законите по отношение на марихуаната. А според федералния закон на щатите не се прави разлика между продажбата на семена и на готов продукт. Затова Емери е сред най-търсените в Америка. Правителството иска неговата екстрадация, но Канада за сега отказва. Ако бъде екстрадиран, Емери може да прекара дълги години в федерален затвор. Отлично. Поласкан съм, че правосъдният департамент на Съединените щати използва такава хипербола, за да ме представи като злодей. Върнах се. Светът продължава да гледа на марихуаната противоречиво. Не се гордея с това, че нарушавах законите на страната. Продавах субстанция, която е същата като алкохола. Бих искал да живея гордо и да не се срамувам от това, което правя. Докато има организации, занимаващи се с марихуана, кокаин, хероин и синтетика, ние ще ги преследваме. Много от нас понякога имат грижи, от време на време изпадат в депресия. Искаме да променим това. И в много случаи тази промяна се постига с канабис. Затова хората го използват. Това е всичко. Едно е сигурно. Днешният канабис няма много общо с този от времето на нашите предшественици. Както в приказката, грозната жаба се е превърнала в красив принц.